Жителите на няколко села от Момчилградска и Кирковска община негодуват заради лошото състояние на така наречения стар път, водещ до Кирково. Става въпрос за 20-километровата отсечка от Момчилград до Подкова, която е част от републиканската пътна мрежа. За неравностите, дупките и кръпките по пътя разказват в Прогрес, село, до което очевидно пътя така и не прогресира. Нещо повече, от тук дори не минават автобуси. В момента не преминават автобуси. Преди година спряха да минават. Имахме преди през 2 часа автобуси, преминаващи от Бенковски, Кирково и Златоград. А каква е причината? Заради лошия път. Тук също живеят хора, също залагат средства, също си плащат данъците. Особено от Момчилград тук до моста. Това е много, много лошо състояние. Вие също ще видите от Прогрес нагоре към другите села. Потегляме към тях. След 8 км е Горско Дюлево. Състоянието на пътното платно е все така плачевно. Вместо да идваш за 7 минути от града, идваш на половин час. Пътя е много зле. Не може в това време да е така. Нито пътна маркировка, нито нищо. Нямаме си нищо. А с колко километра в час се налага да карате по пътя? 20, 30, най-много. И плащаме си данъци, застровки, винетки, което се налага, не знам. Той път трябва да се оправи. Тук не сме животни, а сме хора, нали? Всяка седмица колите отиват на сервис за ремонт. Жители на няколко села вече обмислят събиране на подписка. Се разбрахме с тук жителите на село Горско Дюлево и Каменец, село Каменец и другите към община Кирко. Там още имаме 7 села и с тях се разбрахме с колегите, нали, да събираме подписи. Хората имат намерение да внесат подписката в агенция Пътна инфраструктура, чиято отговорност е въпросната отсечка.